кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Изработена от мозайка икона на Света Петка Българска дари на храма в село Дрангово художничката от Петрич Радка Маркова. Това е третата черква, на която тя прави лично дарение на мозаична икона. Първо на храм Свети Николай в Петрич, после на храм Свети Георги, сега и на черквата в село Дрангово. Преди броени дни е завършен монтажа в присъствието на госпожа Радка Маркова за радост на отец Борис Попов и миряните. И тази госпожа, тя отскоро даже, доколко разбрах, от една година така получи някакво така вътрешно чувство, с което се реши. Иначе тя по принцип е правила много мозайки по детски градини, по училищата. Да. Да. Обаче този, в този момент се е решила така от нея, си доколко разбрах, да дари на три църкви, направено от нея. И аз като ми каза, че избраните от тези църкви е моята, на село Дрангово, храм Света Петка, просто се чувствах много добре, получих много силна радост. И все пак имах някакво съмнение, че може би няма да стане скоро. Обаче след като дари тя образа на Свети Николай, после в последствие и на Свети Георги, победоносец в Петрич църквата, и миналата седмица ми обадиха, готови сме да сложиме и на вашата църква. Когато видяхте завършена мозайката на Света Петка Българска, близък ли е образа, който тук е пресъздаден до каноничния отец? Образа е абсолютно докаран по каноните. Тя е спазила всичко, ореола, който е от плочки, но тези плочки имитират седно слънце или злато. Те са направили жълти, отделно надолу мантията, в тъмно, защото тя е била сестра, тя е била скитница в пустинята и носила е, даже тук е петрахила, който е, това е символа на монасите, е там се вижда Исус Христос Ника и държи кръста, защото тя е посветила живота си изцяло на Бога. Самия жест на Радка Маркова и на цялото семейство. Нейният съпруг е да. Георги Марков, той пък е най-големия, може да кажем, зограф, дарител. Да. Примерно, ако една сума струва изрисуването на квадрат на църквата, той е наполовината. Колко да се покри там боите и с което такива хора са благословени от Бога. Ние да срещаме, понеже ние в църквата винаги се молим някой да помогне, защото все са по-малко средствата. Нещата стават от ден на ден малко все по-трудни, както за всеки българин, така в църквата, но тук е радостно да кажем, че такива хора Господ си ги праща. Завършен е и навеса в двора на храма Света Петка в село Дрангово. Стъпка по стъпка вървим по голям път, казва отец Борис Попов, показвайки ни и изработена специално декорация от цимент, която наподобява дърво и на църковната чешма в двора. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.